Никога се открила. Даде ли визитка на момичето? Да, ето. Я? Същата. Ти догончал ли ще? Сега ще ходите? След малко. Ти обясни ли къде да вземе? Да, аз съм дал там картичка, защото каза, че сме били много смешни като да наползваш, защото сме смешни. Ето радиостанцията тук и културна работа. Културна. Гледай. Снимаш? Ето. Пише тук максимум радиостанция 2 кг. Всичко е изчислено. Снимай. И та среза я гларях преди 2 седмици. Добре. Някакъв път на клиенти, като съм студено, им давам риск.